седя и гледам баланс един месец и викам Rockstar! Fuck you! Не, няма да викам жив съм бе, защото съм си жив. Трябва съм на косъм от смъртата да кажа жив съм бе. Да си купили Acer Predator G1? Мен ти си решаваш, защо питаш мен? Много ли спуснах, взех матурите по BG, точо 5 по мат, точо 4.50, общо бал 31, най-накрая ще мога да довърша втората комбинация. А така! Браво мен! Аз бях с 33.6 на матурите, бал. Защото ти каза, че си с 31 сега. Леле, дай малко назад на... Не! Мале, то пич! What? Oh my god! Кат, това е с оръжия. Оле, ле, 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 ле. Тук стана много лошо. Много лошо. Не! Бебе, don't shoot me! It no more! Хайде, хайде. Не, накриво, брат! Абе, брат, няма да стане така. Не, не. Повече, повече няма да пуста просто. Няма да пуста такова с GTA Type, защото те не играят, те само се стрелят. Бълъжка работа. Спри бе, спри бе! Шш! Чай сега да не падна в дупката! Yes, бе, не паднах в дупката. Не, как ще го прескоча, бе! Как ще го прескоча, бе! Ооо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 
мотор! Мале, загубих мотора. Сега какво правим? Ох, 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 ох! Не, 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 не. Дън, дън, тър-дън, дън, тър-дън, дън, тър-дън. Мале, дърно няма джъмпове. А! Не, не! Жив съм бе, жив съм бе! Уу! О, те се опитват да ме рекетират. А! Яс бе! Айде! Сега! А сега какво? Сега трябва надолу. Май, надолу. О, фак. Кога ще играеш с пик-пук? За кое става дума? Оле боже, ще се разпьокам, нали? Да, обаче съм жив. 123 вилера, хайп! А сега да ви видиме. Махай се от тука, бе! Той е чекпоинт, ако знам как да стигна до него. Чакайте, бе, какво правя? Дайте да си сложиме чекпоинтче, че за Евро 2016, ами днес играхме, няма да казвам резултата. Само знам, че аз не продължавам напред, така че надолу към спирката, право надолу. Тук има оръжие, мале какъв мазен дебел, ако той май се връща от Макдоналдс. Кво? 66 чекпоинта. Мале, има да чакаме. Ох, ох, не. Някой друг минал ли го е? Май не. Шанс, те нека само се стрелят. Що падна от Рос? Брат, аз не съм играл толкова време, загубил съм формата, ама аз не знам какво ста. А иначе днес на мача с пик-пук, първото по време той ме разби и второто по време стана равностойно. Но просто колко се изразих. Как може 11 удара, от които не знам колко бяха точни, нито един гол. Той имаше 7 удара. Уху! Леле, край. Не, не! Дай, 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 мотор, мотор, не умирай! Дай, дай, дай! Умря. Тън, дън, тън, дън, тън, дън. Колко мазно си ходи. Как е вас? О, Хазард, какво става мен? Нещо тук леко ме стрелят по гърба. Нещо правят си е бавка с мен.
А, между другото, искам да ви покажа нещо след като завърша обаче. Мале, как се разпьокам? Как бе, аз съм про. Завивам като пияница. Кога ще има CSGO? След GTA, след един час. Мале, тук ще ми се завие с ядве. Изпустах чекмойта. Не ми кази, че ще трябва да скачам. Много добре, няма да скачаме. Защо пада от роз? Защото съм слаб, защо? Има ни нужда да обяснявам повече. Някой друг е минал, супер. А, тъкно някой ще бъде Динев. Мале, обаче това значи, че трябва да се стегна, защото реално той може да ме настигне. Остават точно доста чекпоинтове, така че стягаме се и го правиме. Алелуя! Мале, скочих на криво. Мале! Фак. Може ли да игра с теб CS? Кой ранг си? Фак, тука трябва... Мале, не, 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 не! Ай, пич, стига, бе, брат! Ти прости си, бе! Оф! Къде е входа на това чудо? Се катеря така! И факам и тракторищата да ги факам. Ще стреля той. Аз ще го видим сега като му сложа парксимити майн горе. Да му стане кеф като се качи. Къде ми е? Нямам! What the fuck, бе? Нали... Нали си... Дали имах, бе? Абе, да ти факам и дано не го мина от първия път, че... Той ще ме настигне, ако го мина от първия път. Добре, нещо там се удари, супер. Сигурен ли тъма, всеки ме оценява на Master Garden. Еми тогава ще играеш, надявам се да те оценяват правилно, защото... Иначе ще има... Много сад за мене. Къде е чекпоинта, бе? Той е надолу. Защото аз в момента игра с Master Guardian и... И скоро ще бъда... Къде... Къде отидох аз, бе? Тафак... Изгубих се. Абе аз просто може да сляза, май... Какво правя аз, бе? Защо се въртя в кръг? ОМГ, бе! Къде е чекпоинт? Пак! Абе аз си правя бати допълнителните обиколки, знаете ли? Гледайте какво правя аз. Най-накрая! Къде е сега чекпоинта? О, боже, не ми каза, че е горе! Оооо, да ти факам и състезанието, да ти факам. Ето го горе. Как може да направите такова отвратително състезание, бе? На мен главата ще ми гръмне. Наляво надясно, наляво надясно, наляво надясно. Оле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 л
И сега, къде е тъпят чекпоинт? Аз просто ще скоча. Не, факт, няма да мога да скоча. Не го виждам отстрани. Аа, пак трябва да слизам надолу. Абе мен, бегай от тука, бегай, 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 бегай. Сега, кажи ми, че от тука, да. Добре, горе-долу ги научих. Къде трябва да се минава. Да, ето го чекпоинта. Взимам го и се разпавам, за да изляза по-бързо от тука. Така, излязохме. Остават още малко чекпоинчета. Не, това е мантинела! Фак! Респаун, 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 не я видях! Спечелихме го иначе. Просто няма как да го загубиме. Чайте, направо да празнуваме, какво ще кажете? Хайде. Уху! Малко грозен свят съм купил, но да не ми прави впечатление. Това е за кеф. Дай му сега. Абе, те спичове са май още в началото. Те само се убиват.
Още колко? Още 10! Хора, не почете с това бан, защото не сте баннати. Еле, оу. Не спам. Аз съм StunterBG, трябваше мога да играя с теб, защото... Тогава бана ми свърча. Окей, мен, нямаш грижи. Къде е рампата? Къде е рампата? Ае! Не! Чакайте, чакайте, чакайте. Плувай! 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 Давай! Дай! Дай! Дай, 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 дай! Как може да направят такова... малумно състезание? Па-хубаво, че включих GTA мода, защото... Може ли музика? Не. Дай. Дай, моля ти си, изкачи го. Айде, Спайдърмен, вярвам в тебе. Браво е мен, бе! А така, другият докато дойде, аз съм финиширал вече. Бай бай, май френд! Ей, виж, good luck. Айде, скочи и той. Фърли се във водата. What? Той почти го направи! Аби то спич, какво направи, бе? Аби то спич, какво направи, бе? ОМГ! Два чекпоинта. Ха-ха-ха! Сета, брат, сета! Второто, второто място е това, моето си е първото. Леле, мале. Леле, мале, мотора ми! Абе, ти! Край, аз ще завърша на второ място. Само гледайте. Винаги така става. Как тъпя мотор ще се прецака така? Yes, бе! Първо място! Айде!